Хора, връщам се най-накрая. Да, сега можете да познаете с кой съм и кой гледам в момента, именно Здравейте, хора! Creeper Hero Bride. И да, много време не съм качвал и сега си казах просто, аре да качим едно видео. И почваме поредица. Каква ли ще е тя? Пържим неща на тротката му. Creeper, днес какво ще пържим на тротката ти? Гумите! Ще и пържим гумите. Ей, малко вече ги пържих даже. Тази тротка е хакната буквално и върви сега с... Ако искате още такива скучни видеа, абонирайте се и лайквайте. Защото това е смисъл, да. Аре някъде други. Не, на асфалта не. Аре сега ще качвам много видеа. Фейл.